Тези месеци три за вакансия лятна, с учебните дни ще се смеят, но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея. Защо не? Да полетим фараон, да надвием на кула, да качим върха, да видим и нещо, което го няма, да къпем маймуна във вана. О, как се кара сърф, до нанofизика, Франкенщайн взели ума. Ето го! С редки видове, боят за градове, се страни съвсем полудяла. Финиас! Възможности стана ясно, не липсват на уроци, чак есента. Хайде, Пери! Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Финиас и Фърб. Мамо! Финиас и Фърб влязоха в надписите. Машина на времето. Деца, тези вкаменелости са на живот.